Почвам аз, казвам си Иво Тънов, управляващ директор на Noble Graphics съм и кои са моите три най-важни неща, когато аз ще една заявка. На първо място е, когато пишете своята заявка, за мен е много важно да бъдете откровени, автентични в писането си, да се придържате към най-важните неща в нея. Всичко излишно няма място в тази заявка. В крайна сметка ние всички се занимаваме с комуникация, с реклама и ако можем да, образно казано, да пресъздадем един бриф от няколко страници в 30-секунден клип, не виждам защо не можем ефективно да напишем един кейс в 10 страници, така че наистина придържайте се към най-важните неща, когато пишете своята заявка. На второ място бих посъветвал да обърнете специално внимание на предизвикателството в заявката. Това е нещо, което често бива подценявано. За мен то е важно, защото много ясно показва връзката между голямата идея и задава контекст колко силна е всъщност идеята, дали не е самоцелна, а същевременно доказва и показва колко значими са постигнатите резултати от кампанията, която представяте. И на трето място, разбира се, че резултатите са най-важното нещо на този фестивал. Предполага се, че всяка една заявка, кандидатстваща на EFI, е постигнала своите резултати, но за мен е важно да се опитате да обясните защо постигнатите резултати са именно важни за бизнеса на марката, описана в заявката, и дали не са повлияни от някакви странични фактори, т.е. да изолирате резултатите следствие само на комуникацията, която сте създали. Това е от мен.